Здравейте хора, аз съм Иван Таров и нека започнем с следващия епизод на Clash of Clans. Сега ще покажа какво ново имам. Съжалявам, че не си имах толкова време, бях болен. Дигнах си Танхаунът и остават 2 дни до Танхаун 6. И нека нападнем. Имам нова армия и с нея мисля да нападам. Да, ще го размажа. Ще го изкъртя. Давайте супер мощни джаянти. Ще си пуснем лао брекети. Мисля да пусна тук, за да му унищожа стената, дано да иде до стената така. Това се получи много добре. Пускаме си магове и арчери. И сега оставяме да видим какво ще стане. И сега ще видим какво ще стане с атаката ни. Унищожихме му мортара. Това е добре. Дайте юзерти към Танхаунът. Тук юзертът ги забеляза. Стана много лошо. За него, не за мен. Защото имам още много юзерти. Съжалявам, че пошмърквам, но много време не съм снимал и си казах защо да не снимам още веднъж. Какво като съм болен. И тук майче го победихме на 100%, според мен. Ако не се гневяете, да видим дали има билдери, няма на 100%. Той е ръж, супер ръж. Йоуер. Срамно име. Може би е англичанин. Но не знам. И сега да му унищожим арми камповете и да го прибием. Добре. Бихме на 100. Опс. И сега нападнем още веднъж. Имам армия. Почти същата. Той мисля, че мога да му взема еликсира. Така мисля аз. За съжаление. Мога, майче. Добре проби... Giant бомба. Дайте юзерти. Пуснем си юзерти оттам, защото ще отнеме доста време. Но те бъркаха посоката или не са. Добре. Взехме му единият. За звезда няма се надявам, няма да се случи чудо. Добре, взехме му еликсират. Това беше добре. Няма смисъл да се хабим с пелката. Или се изхаба, нарочно. Да му унищожа кампът. Добре. Няма смисъл да я паза, защото не ни е необходима. Сега ще ви покажем как върви Лара. Ланът ни. Ето 2 атаки. 2 Лара без загуба по-точно. И третият Лар пак ги бием. 30 на 7 максимален брой точки. Гошо е доста добър. Ето моите атаки срещу Платинум. И един момент ще забравя другия кой е. Пуснам го по-бързо, защото няма много време днес. И сега ще ви покажа последната си атака, като бием. Видите тази атака. И ще покажа и другата. Срещу Гусмао. Гусмао, срамно име, много срамно. И пак го пусах по-бързо, защото, както казах, няма много време. Тук джантите свършиха перфектна работа. Няколко визарта ми умряха от арчеркулата, но няма смисъл, пак го бих. Той е слаб, 100% го бия. И това е. Това мисля да е за този епизод. Довиждане и до другия епизод.